След предпоследното видео измамата исторически парк, искам на тези, дето ме мислят за толкова спрос, да им обясня, че нарочно не го сложих в кавички, защото знам, че лошото повече се гледа. Има повече интрига. Ако го бях сложил в кавички, по-малко хора щяха да го гледат. Защото хората, не българите, хората като цял свят, така са устроени, искат сири, зрелища. Римляните са го казали за римляните, не за българите. Дай им зрелища и хляб и му правиш всичко с тях. Let the games begin! След видеото ми се обадиха много хора. Доста. Едни да ми кажат браво, че подкрепяш Ивелин, но по-голямата част от хората бяха един вид внимавай, приятелски, ма предупреждават, бъркаш, провери добре, които не ми направи добро впечатление. Как пък изведнъж се замислиха за мене? През другото време не се сещат, сега изведнъж са замислени. Говорих с Симон Милков. Аз му казах, имам моето мнение, той каза, добре, той има неговото. Дали е платен или не, дали някой му платил или не му е платил, не мога да кажа. Мога да кажа само, че първите видеа, поне са 20 или 30, в които му оплюваше, това в момента е детска играчка, мога да ви гарантирам, че никой не му беше платил. После там за болницата вече други бири, но не знам. Нещо, което не го знам, не мога да кажа. Знам, че ме е плюл и без да му платят. Мен. Тук бирата е друга. Не мога да упреквам никой. След като не знам. Не мога да кажа кой е взел, кой не е взел, кой му е дал, кой не му е дал. И не съм го и казал. Няма и да го кажа. Второто, което е. Ивелин Михайлов в момента не знае, че правя това видео. Аз никого не питам, на никого не дължа обяснение. По простата причина, че нито членувам в никакви сдружения, партии, организации. Аз акции нямам никъде купени. По простата причина, че аз обичам да си изкарвам парите. Аз съм башкалут. Така ми харесва на мене. Аз съм рисков играч. Акции не купувам. Биткоини не купувам. И каквото и да било друго не купувам. Аз си имам мое умисление за моите пари. Така че, ако някой си мисли, че съм взел от някъде пари, страшна грешка е. Ако някой някъде е чул или каже Киро Брейка взема пари, за да прави видеа, взел е пари, взема или дори ще взема, аз никога не съм вземал, нито за реклама, на никого пари не съм вземал, няма и да взема, за да мога да си говоря каквото си искам. Когато вземаш, налазваш в такива води, дето не е приятно. Аз искам да мога да си изключа телефона вечер. И мога, изключвам го. След обяд, като се дремвам, да го изключа. Но когато вземеш пари от някой, вече не мога да го изключваш. Аз на здрава глава бинт няма да сложа. Аз съм си добре. Но ми е кеф да си кажа моето мнение. Достатъчно аудитория имам, достатъчно хора имам, дет ми вярват, дет ме гледат, имам други дет душмани. Душманите са повече от тези, дет ми вярват. Но аз имам моето мнение. И мисля днеска да го кажа за тези хора, които са купили акции, участват в тези дружества, на исторически парк ли, на неофитрилски ли, нямам представа колко са, какви са, грам не ме интересува. Но има и общи положения, които аз искам днеска да си кажа моето мнение, защото съм сигурен, че всички, които в момента
имат вложени пари там, така наречено вложени, които вземат дивиденти оттам, печалба някаква, месечна, защото те ако не вземаха, нямаше как да стане. До сега ще да е... Ако е пирамида, да е гръмнала. Не казвам, че не, аз не знам какво е. Аз казвам какво видях и какво мисля аз днеска ще кажа. На тея, които имате вложени пари, които мислите да ги теглите или мислите да влагате, днеска ще ви кажа моето мнение за какво става въпрос. Моето мнение, пак казвам, който иска да ме слуша, който не иска да не ме слуша. Но съм сигурен, че всеки с тези видеа, с тези репортажи, зрънцето на съмнението е посято. На всички. Дали имат пари вложени, дали мислят да влагат, дали мислят да ги вземат, се чудят в момента какво да правят. Тая схема е много отдавна измислена. Някои хора, нали, се ми пишат, че не чета книжки. Чел съм доста книжки. Има една цяла книжка за Буров. Аз съм чел, първо бяха 3 книжки, малки, после цяла за Буров. Още Буров, по времето на Буров, Атанас Буров, се води най-великия банкер на България, той го казва, не само той, правят го самите банкери. Ако искаш една банка да я фалираш, викаш местния вестник. Тогава са били местни вестници. Сега става много бързо. Тупа, видеото готово. И казваш, мисля, че банка Буров, дъщерната банка зад нея, която е майката, защото всяка банка има майка банка, отзад, зад нея, няма пари, няма да го подкрепи и вашите пари ще изгорят. На момента всички тръгват да си теглят парите. Нито една банка, нито едно дружество, нито едно акционерно дружество, говоря такова, каквото и не е борси финансови, което работи с парите и ти плаща лихви с 2 приказки печалба или по-модерному дивиденд, тя няма как да ги стиска между кълките си тези пари и да ти плаща на теб лихви. Няма как да стане. Тя трябва да работи, да изкара повече от твоите пари, да ти плати на теб лихвата, да може ти върне главницата, когато искаш и на нея да я остане печалба, защото ако няма печалба, що го прави? Си много хубав и си голям умник. Зато ли да го прави? И когато кажат така в местния вестник, банкера, докато опровергай, докато от Франция, обикновено френски са били банките, които са седяли зад тях по времето на Буров, всички се извива една голяма опашка и тръгват да си теглят парите. Той никога ги няма всичките, защото ги е раздал и той на лихва, на фабриканти, на други, на земеделци, на всякакви. За да спечели, примерно както беше старото банкерство. Сега няма нищо общо, сега ги дават и така, за да заробват, но тогава той като я даде на 10% лихва годишна, на теб ти плаща 2, 8 остава за него за разходи, за те, да бъде богат. Нали? Глупава сметка. За умни хора. Но когато ти кажеш, че банката фалира, и всички хора отиват да си теглят парите. И знаете ли какво става? Банката наистина фалира и тези глупаци наистина си губят сами собствените пари от собствената си глупост. Че са повярвали. Банката излиза, тя никога не може да върне парите. Излиза опровержение. Сега, колкото Иво да говори, който и да излиза да говори, зрънцето е посято. Аз днес ще ви кажа моето мнение. Моето, лично. Дори Бивелин може да не е съгласен, не знам. Аз те си мисля. Когато посееш това зрънце, всички хора почват или да си искат акциите, или почват да вредят на самите себе си, на собствените си пари. Защото когато ти натиснеш този човек, дето работи и ти изкарва парите,
той почва да изпада в неща, които той трябва да се занимава с това нещо, да обяснява в обяснителен режим, вместо да работи. И вие, както 14 години сте се попръсквали и ви сте печели дивиденти, нали, сами ще си отрежете клона. Това е моето мнение. Сега, що го направих сега, правя това видео? Страшни глупости се говорят. Значи, имаше там, обикновено работодателя никой не го обича. Никой, бе, ти го храниш, ти му осигуряваш заплата, но вечерта, докато си налей първата ракия, почва да еба неговата мама, да еба, аз да съм, знаеш какво ще направя. Нали, аз цял живот съм бил работодател. На работника първата работа е да сметне колко пари изкарваш. Втората работа е да ти даде акъл. Нали, той много знае. Шефе, ти не ме питаш, ама аз да ти кажа. И третата работа е, ако може да те окраде. Факт. От опит горе, не от името на Иво. И ти да накараш толкова хора да работят, вместо да се занимаваш, да ги пасеш там, в смисъл такъв, да следиш как вари работа, да варят нещата, ти тръгваш да се занимаваш с глупости, да браниш тези всички вас, които сте си дали парите. Защото вие, ако тръгнете и вие да теглите и да лайте, повярвайте ми, ще си загубите парите. Вие сами ще си отрежете клона, на който седите. Сега някой ще каже, ето е, Евелин му е дал пари. Не ми е дал, аз ви казвам самата истина. Помислете, какво става? Дете имате акъл. Сега, имаше някакви там, защо го казвам сега това? Всякакви капути има, които, примерно, като те крадат и ти ги гониш, които той е изгонил, които аз съм гонил. Той ме е крал и отива и почва да плюи мен, че аз съм го изгонил. Еми, ще изгоня, бе, ако си бездарник, какво да прави? Но той почва, аз така и те рисува. Всякакви глупости. Винаги богатия човек го мразят. Кадърният човек го мразят. Значи, имаш там едно включване. Сега тук сме в Patreon. Ако искате да се учите, в Patreon сте, няма сте там. Не искам да... Който има акции да ме слуша. Който не, или който иска да си ги тегли, да такова, да слуша сега. Значи, един се обажда и казва, Евелин Михайлов съди дръвчета на общинска земя. Самоволно, я не знам как съдят на общински площи. Решават си, съдят днеска дървета на общински площи. Ти от тия акции на хора на народа по залесяване на горите ли? Де ще ли да възстановявали горския фонд на България? Да. Обаче не на частни землища. Не на тяхни землища. На тяхните ударно... Да, на тяхните ударно те си развиват аграрния бизнес. Ебе, капут, ти значи обясняваш как този човек наистина мисли за вас тиклениците в той глупо село. От 700 души мислите, че са 2000 в момента. Или което и да е. Защото тези дървета, аз по нашото село деца, са едни орехи, бурени деца завзели цялото село. Не са посадени къде трябва. Значи, той, ако е измамник, ако е тарикат, всеки тарикат първо ще вземе общинските земи, както ги правят тези политици и хайдути, първо ще вземе и тогава ще засади дръвчета с неговите пари. Тогава дръвчета са негови. Той, когато ги засади на общинска земя, те стават общински. Той после да иска ги режи, не мога да ги срежи, защото те са общински вече. Значи той мисли за самата община, той мисли за селото, за то стърмък там, дето седи и живее. И той засажда. Дървената мафия, 35 години усечи половин България, елате да видите Кроншпа, той са български дървета. Сяти от Тодор Живков, от хората, ама той е наредил, защото сега някой вика, народа го е бил построил тогава, сега народ няма ли? Що ни съдят? Не, който управлява, той ще накара, защото ти си пасмина и си говедо. Както то управлява, те играеш. Сега що ни съдят? Сам рушат, само и крадат. Защото такви сте управляват, крадци. И затова казвам, че Тодор Живков ги е засял. Защото той имал организация, организирал и народа ги е засял. Ма не по собствено желание, а защото те са го направили. И той човек е престъпник, защото засял дървета на общинска земя.
Друго. Вчера бях направил едно видео за малкия канал за биткоин. 90% обясняват колко съм прост. Нали? Те, че не разбирам. Това е, примерно, имаш на някаква флашица и така, портфел, някъде си. Виртуален бе. Което ако го гаси тока или изчезне тъс там борса, както изчезнаха доста вече, за милиарди, ти имаш само тъс флашица. Нито имаш документ на хартиен носител. Защото те са смеят сега, ама назад ли съм? Аз като на хартиен носител мога да търся от някой. То скапут, от кого ще се търси парите, кой изчезне борста? Великия биткоинаджия или криптаджия. От кого ще ги търси? От филанкишията, от арменския поп ще ги търси. Гори си. Докато то, с който вие, кои сте дали пари, отивате там и виждате той, Симон Милков, къде са парите на хората? И той му казва в камъни. Дружество, кое е лъжа? Къде са тези половин милиард лева? В момента къде ги съхранявате тия половин милиард лева? В камъни. В камъни? Да. Виж, гоят ли са? Те са в камъни, да. Къде са парите на хората? Той е в камъни, бе. Ами те са в камъни, те са там. Защото той е направил крепост, бе. Крепост. Те са там. На флашката не знаеш къде са. На борсата, като играеш, не знаеш къде са. Натискаш, борсата я няма. Но твоите пари, които си ги инвестирал там, които си ги дал на този човек, ти всеки момент можеш да отидеш до Неофит Рилски и до исторически парк, или до Ветрено, или където има там обекти, да кажеш, шефе, къде са ми парите, бе? И ще си видиш парите. Как тези пари в момента растат, как се реинвестира, защото зато е на нула, защото реинвестира, разширява го и още не е завършен проекта. Значи 14 години ти можеш да го видиш, де си дал парите. Де в момента ти бръмчи в главата, ко да правя. Друго, вие, които са си дали парите, това е лекция за вас строите, дет не сте си ги дали, примерно, дет мислите какво правите. Ти като си дали, примерно, парите, 50 хиляди лева, или 100, или 5, или 10. Да речем сега промиват мозъците, че някой си дава труда или парите е така, някой даря. За каузата България. Да речем, повярвайте ми, не са повече от, сигурно, не знам сега, не съм говорил с него, ама по мое мнение не повече от 5%. Не повече. Но те пак са там, бе, те са в камъни парите. Не ги взел. Те са там. Може да се видят. И който си е дал паричките, мисля, че не знам, 1% на месец ли да там лихва, дивиденд, не знам точно колко е. Мисля, че всеки месец си получават паричките. Примерно, дал си 100 хиляди лева. Всеки месец ти се привеждат едни 1000 лева. И ти си топаш топчицата, попръскваш си, ти си ги дал да печелиш, бе. Ма ти не си ги дал, и той как да ти ги изкара, ако не работи? Ако мога ти ги покажеш всеки момент парите. Как? Както вика Симон, къде са парите, покажи ги. Как да е, че те какво ще правят тези пари? Са кучат сами. Как да стане? Банка ли? Коя институция? Целият западен свят, всички работят, големи фабрики, са с акционери. С акции. Те нямат нищо. Както и Велин най-вероятно няма. Не знам. Но те са акции. То акционерно дружество. То не е неговото, то на акционерите. 100 камъка са твоите. 200 камъка. Поне мога ги видиш, бе. Нали? Тези деца сте си дали парите, нали сте ги дали да печелите? И той как да работи, като сега, примерно, от всякъде му бият подсечки? И той ходи да ги забавляете с всякакви. Вие как ще спечелите, ако той всички варят на контра и вие дори да са подплашите, да са насерети от страх? Аз нищо не казвам. Просто го казвам, че вие вече парите сте ги дали. Вие сте дали парите, бе. Вие трябва да играете хорото с него. Защото иначе изгубите ви. Разбирате ли кой говоря? Цял свят работи тъй, западния, с акционери. Друго. Кой е той
велик бизнесмен или мозък, който може да гарантира на един бизнес, че ще е на 1000% печеливш. Значи трябва да го управлява страшно умен човек. Аз се имам за умен. Аз като съм губил пари, като съм фалирал с мои пари, да не съм си правил пирамида аз. Аз пирамида ли съм си правил? Такива обстоятелства и то огъзват, и те почват отляво отдясно, и то оправят. Закони сменят, то изменят, то не изменят, банките почва да раздават и ти си опатърника. След като влизаш в гората, ще очакваш мечки. Ама само птички пойни да чакате. Не става. Не става. Всички сте си дали паричките, за да печелите. Един ги капитализира, оставя ги. Друг, аз не знам точно как работи, съвсем сериозно ви говоря, аз не съм го питал. Но ви говоря, защото има едни основни правила. Казва са схеми, казва са измама, казва са далавера, казва са зомбиране, психясване. Когато те наплашат и ти дрънкат глупости, къде сега както с Украина, Русия, днеска ни поканили там умрял нашия неофит, ни поканили, църквата не е политическа, ма ни поканили руския патриарх. Дошъл някакъв там. Аз като ви казах, че не трябва да се пипа Русия, не мога да я смачка, ние бяхме 5-6 души, дет приканахме и всички ти бяхме сочени от тези джендари. В крайна сметка, Русия цъфти и вържи, изкарва мангизи, пъти повече от преди той. Ще накажеш ти някой ще накажеш, като си оставиш веригата Макдоналд. Ти казва, ако тръгваш национализация, ти нали си представяте да си оставите, примерно, да имате фабрика за Мерседес. Машините ви там и вие ще ги санкционирате, като ти му ставите фабриката. Бати пустака. Как ще ме санкционираш? Ти ми подаряваш цяла фабрика. Що слушаш ни глупаци? Евроатлантици и ни педали, дет си въртят минети там, дет ги фанаха. Разбираш ли? Урсула фон дер Лайен, нанти буклуци. Идиоти! Слушаха тях, Украина я няма. Ние слушаме едни тапаци, България няма. И сега този човек направил нещо. Говоря за вас, аз пари не съм дал там. Никъде не съм дал. Аз просто съм такъв човек. Обичам аз да рискувам. Обичам аз да си изкарвам парите. Обичам аз да губя. Да не ми се сърди никой. Винаги аз съм отварял балъците. Винаги аз съм дал заплатите. Аз съм изкарвал парите. Аз съм бил войводата. Но и аз съм страдал най-много. Така че, акционери, които сте там, мислете какво ще правите. Казвам ви го, пак ви казвам. И умо ми се разсърди, не знам сега. Аз не съм говорил с него. Но ви казвам, след като един път сте си дали задника, ако тръгнете сега да правите, ще стане както ви казах с банките. То най-вероятно не може да си ги изтеглите на момента, то не е банка да си изтеглиш парите, но ако почти да му досаждате да са насерети, защото докато сте лапали, където ви коня, докато лапа кифтията беше добре, сега нищо не е станало, но почват ти промиват мозъка, че ще стане. И какво правиш? Какво правиш? Режиш кола, на който седиш. Опичайте си акъла. Вие, дет сте си дали парите, винаги мога да отидете да проверите къде са ви парите. Винаги. От която точка на света сте, мога кацници да отидете, Варна кацате на летището, отивате Неофитрилски исторически парк и виждате къде са ви парите. Те не са в флашки с виртуални пари. Все едно през джам сладолет да ближиш. Не. Отиваш и виждаш. И като го видиш и си палиш маратонките на обратно, викаш, вие знаете ли да намерите майстори да делат камъка, да го направят на той цялото нещо. На то с огромен обект. Знаете ли колко майстори ви трябва да го направят както трябва, бе? Майстори. Вие знаете ли какви дърводелци, единия го беше върнал от чужбина, не знам откъде, от Тревенската школа. Единия от Шумен,
Другия от Трявна, нали така? Троян. Троянско-Тревненската трябва на школа. нашите хора. Това е само наши хора, вече. Виж тавана. Булката Виж е от тавана. Царева ливада. Виж тавана. Мога да не ходя на почивка, но тази къща, защото много хора казват, за себе си ли я правиш? Не. Тази къща ще я даваме под наем и за събития, за да може всеки българин, тя е на всеки българин тази къща. Защото тя е българска, разбираш? Тя не е моя собственост. Майстори, деца, те ги затриха тези школи всичките. Ние там имахме майстори суксан докус. Дърворезбата да видите само. Не знаете ли какви пари струва това нещо? Вие не може да намерите един да ви налепи плочките у вас. Той е намерил хора да построят това нещо, бе. Той е намерил хора да построят и том художници да ти рисуват, те да ти изделат, те да ти направят. Има ли значение как ги убедил? Тези пари са вашите. Той работи за вас. Акционери, така наречени. Той, бе, аз му казах, че е ахмак. Аз няма го направя. Да съсипе нервите. И сега той ходи да защитава вашите пари. И вие сега му сирете в устата, ако искате. То ние ви няма сред на него. Той ще се оправи. Вие какво ще правите? Мислете какво ще правите. Защото то с хуй е за вас. Не за него само. Говоря за акционерите. И повярвайте ми, аз ако не бях такъв човек, бих рискувал 50-100 хиляди лева. 12% годишно. Казвам, който иска. Някой да каже, брейка ма накара. Никого не карам. За 10 години аз съм си ги взел, па после какво ще я става? Той вече 15-та кара. Да е жив и здрав. Тъй, че акционерчета и тези дет мислите да влагате пари. Иво е луд за връзване. В добрия смисъл. Той не спи. Той бачка, обикаля. Вечерта, когато го снима Милков, Симон, сутринта ме се обади от Неофитрилски. Значи той е тръгнал от София, Неофитрилски, валеше дъжд, пътувал и пак е там, за да се грижи и бори за вашите пари, акционерските. Вие, докато пардите и се почесвате и викате, измамник ли не е ли? Не, идете да видите кой е направил.